Здравейте, здравейте, пайчета! Тук с мен е момичето от вчерашна... Да, от вчера, в смисъл... Дето играхме билярд срещу момчето. Сега в момента тя е тук. Реши да приеме поканата ми да играе League of Legends с мен и братовчетка ми е тук. И така, нека започнем някакъв печаголосу. Започваме. Махни го. Няма да го махам, остави момчето иска да играе. Нека играе. Все едно. В момента ще играем Арам. Не знам какво ще ми се падне. Се надяваме, че нещо хубаво, смисъл. Някакво хардпик да е. Няма да се падне хубаво. Защо? Говорете малко по-силно съм. Към? Да не е като вчера бъгнат саунда. Добре, и както винаги всички сме се залили и някой не приема. Защото е копане. Don't flame. Relax. Be good or report. Новия сион ще бъде доста готин. Да. Фанатик Джарван. Кефът ме скиновете. В момента не мога да донейтвам. Толкова стронг пик, човек, че даже ви ми се падна. Yes. Ако искаш мога да такова, ако ще мога трейдна с Ивана и в смисъл да такова да го реролна. Не, този ме кефи. Ай ще вземе Грагас. Кажи ви за нищо. Ай реролнеме. Дървото. Дървото my dream. Просто грудките, човек. Там, какво се водят? Растения ли се водят? Какво се водят? Ще го цъкаме на Ability Power. Да. Много хилови имаме. Чакайте, то ни трябва... То действително си ни трябва хил. Не ми се цъкави. Ама на мен, чакайте, на мен пасивката ми е хил. Ще го играе Ignite и Flash. Да имаме поне някакъв енгейдж, в смисъл с Ignite. Не енгейдж, ами кил да имаме, поне да секюрваме килове с Ignite, ако успяваме, естествено. Тарика с Ignite. Ясуил. Техния... С тази фиора просто се надявам да не спечелят. Да. Тимо. Насус. И фиора. Защо не? Това е най-добрата комбинация. Добре, за да не се тъкчавате на лоудинг скрина, няма какво ви говоря. Като влезем в игра ще ви говоря. Така че тук ще паузирам клипа и ще се включим и директно в играта, за да не се отъкчавате и да гледате лоудинг скрина. Как моят отбор зарежда бавно. Добре, докато обясняваш, да. Да, така че до след малко. Да, и ето вече заредихме. Аз съм с Ability Power, имам 60 нещо, да е. 60 нещо, 74. Както да е, ще се билднем на там да взема поне някакъв шанс. Нека започнем с чашка, за да мога да имаме ман реген, с който да спамиме. Нека вземем бутушчето. И пасивката ни е хил, така че какво може да вземем? Ще изчакаме 100 гол, не 100, ами 10 гол за... Не, няма значение, ще тръгваме. Да, ти реши кога да дойдеш. Чай малко да опрасвам. Поро. Не, стой. Настъпвам поро. Я го фиднете. Утре ще играте ли на турнира? Както и да е. По-ще пише на пича. Време да спаваме грудки. Бой нас са. Ние секюрнат кил от това. Даже мой. Няма да има втори за мен. Това не е библейско. Аз ще тафа какво? Ще флашнем, за да не умрем. И това може да се каже, че е почти ейс. Това е ейс. 4 кила за 0. Тимото сатаната, както винаги, то ще е живо, разбирате.
Защо грудката ми бие миньоните? Чакайте се хилна. А, така е. Значи Фиората виждаме, че не е една от най-добрите. Имат енгейджери, обаче не е толкова добри, колкото очаквам. Тимото. Тимото не е толкова добър енгейджер. Не бе говорите, че е на малко. Тимото е на малко Жанил. Обаче ще ме пазете са. Никс няма те пази. Това не е значи библейско. Добре, ще енгейджна след малко с W. Не, трябва ми да се удара, така се хилна, защото съм пич. Метка ми грудка. Да събереме фарма. Добре, добър рез. Гуд, ясно. Да взема кил, Виждате, на Арам това е един от доста добрите енгейджери. Малка е един от доста добрите енгейджери. Става въпрос като цяло, той може да се чарджне с W, след което той да използва лично време, но ще вземе и кила. Добре, тъй като сме 2-1-4, някой даже екзекютът на отбор, смятайте. Отиваме директно на Sunfire и ще направим армора. Релик Shield с Релик Shield, Глаксин Shroud мога да направим, извинявам се. Мога да направим Frozen Heart, това е заради Фиората, няма толкова много да няма толкова много атак спид. Извинявам се на нещо, когато не завля. Не съм пил вода. Капа. Виждате резултат 7-1. Доста добре се справяме. Браво, ле. Давайте енгейджвам. Страхотен просто. Това беше един от страхотните енгейджове. Меткаме грудка. Вече имаме юлт, което значи, че почти сме вече непробиваеми. Няма лошо. Сега ще гръмне улта и ще вземе кил. Не, че обичам да кейс, но... Това си е нормално. О, я свит. Аз свит. Да, я свит, защото сега ще ми вържа. Това ти лъки познава. Аре, живи. Уи! Ти не ме хил на мен. Това не е правилно. Те не те харесва. Аз их навето обичам много. Никой не ме обича, виждате ли, дори хората с които играя не ме харесват. Обичам. Добре, бийте, танквам. Браво. Шакото му уби. Здраве да има. Боже. Ще видиш, о боже, аз съм танка. Отиваме директно на Frozen Heart, за да изключиме този ефект над Фиора. В смисъл, той е физика, но все пак. С бутушите са това ни в момента стъкнат ни е билда. Нищо повече не мога пипнем по него. Аз максвам тук Q, не знам защо, сега магите не знам кое прави, само знам, че метка ни е ща по тебе и умираш. На фул билд. Кога станах 5 кила? Аз ти казвам, аз имам само 3-2 дета. Аз съм фидър. Ако сте ме репортнете, ще го приема. Добре, ще репорт. Без лоши чувства. Добре. Вижте колко сме гриди. О, Кьок. Ти му се нахвърли още. Ама аз съм танк, аз... И дали да ще умра или не. Нямаше Кой от нужда нас още така. умрал освен аз съм 3 дета. Добре, вие сте по-добри от мене, признавам си. Ти так трябва да си... Добре, помнете на ясното. Така, тренете демидж. Браво, кисна ми го най-бързо. Та, ще отбързите арами. Знам, че нашето таркче е 11 лева и те не е честно така, но ми е приятелка. Я съм 6-0-10. Е време да умреш. Не. Вземи, добре, защо не си използваш полшанките, обясни ми. Кажи ми. Ами като... Защо има смисъл да си ползвам полшанки, като сега ме оцелих за първи път? Бийте. Браво, бе! Yes! Аре, бийте кулата. Не, бийте, аз танквам.
Никой не бие по нея, братко. А, не съм танк клас. Танка. Аре, бите! Ето да е. Знам, че сега ще има нещо от сорта на КС или такива глупости, обаче исках да късам това. Поро. Сибир като умря. Здравей. Окей, godlike. Тимо, расист такъв. Това е Добре, пуснах силта. Ясую, това е Ясую на Арам. Виждали сте? Да, това е Аши Утай, да. Да. Да му взема ли добре, Арене? Вземи го, аз мога да се... Не, Шако, расист. Няма да умра, нали? Казвам, Още че... не. Айде бе, бегай! Добре, аз съм... Добре, защо не бегаш? Нямах избор, меткаше ножката вие и да го стънете и да не го стънете, после почнете. И да го стънете и не го стънете, той ще метне нож. Това е сигурен кил за него, в смисъл. Няма как да го избягам. Triple kill. Шутдаун на мен, не е Enemy честно. квадра. Направи Infinity на Аш. Знам сега това правя. Имаш софт фарм. Благодаря ти, но имам 18 стиска, добре. Колкото е шут. Triple kill за енемито. На кой му софт фарма, а? На кой му софт фарма? На майка ти. Не бей. Защо Тарик, в смисъл, не трябваше да вземаш този, но... Той шакото и на Ability Power, той няма да избягам, в смисъл нямаше и как да избягам, да искам. Бурата ни гонят, бягайте. Поро, motherfucker. Motherfucker, поро. Добре, ето тук се съберем в храста. Един геж. Да, те няма да ни видят, не, само малко. Това е истинското, това е истинското. Това се прави. This is how we play. О, този фаш от съюз за квадра ли ще направи. Браво, бе, Съю. Керия си. Той ли кери? Добре. Еми, той е 10... Да, 10-2, момчето. Аз съм 9-1 и ми кисна поне 2 кила. Браво, сега ще Не, че се спамиме... оплаквам, аз не... Сега ще не е спамиме такива. там, ще спамиме... О, не, помощ! Помощ! Добре, идвам. Аре, хелвам те, аре, бегай. Бегай. Нема... Ето, оригинали. Бит се. Айде. Добре, ето ви ги изнасяте без мене. Тарик хилвай. Изтъмвай, да, браво. Ето това е Тарик съпорт. Уоу, не знам какво стана тук виждам. Аре, Бий се! Не гледай си Вира. Какво ще се бие, бе? Си Вира умира. Добре, сега кой кери, Геннадий, кой кери? Пак е Съю. Сигурен си? Да. Това е Съю Не. на такова, това е Съю на Урам. Това е Съю на Арам. Каквото и да искаш не мога да спреш. Аз съм 24 асиста. Yes, най-много. Добре, Геннадий. Аз ти казвам. Аре, бе. Ашна, Добре, той ми пингва, обаче той стои. ако искаш мога да ти покажа, че ти не мога да кериш. Докато Съюто 1 в 3 мога да ги направи, докато ти не мога да направиш. Ами аз съм АДЦ. Еми, именно, не мога да кериш ти. Без танк не мога да кериш. Това е рам, все тая. Аре, идвам. Не така е, рама. Сега ще трябва да енгейджнем с... Аз ще трябва да енгейджна с улото. Крипс. Аре. Айде. Кой ще мога да фана? Вау, това е Ево. Ауч. Не, това е така сет заедно. Да мога да трейднем демиджа. Давайте, аз танквам. Опа.
Това флаш знам, че беше бронз 5, ама исках да видя. Исках да видя къде е тъпото шако. Тъпата му кутийка човек пое демидж от зранцето. Добре, това беше 12 минути, беше доста изи, но карай. Идвам. Беше доста изи. Вау. Си доста дизреспектабъл, айде биде. Окей. Ама, Че като изи. погледай, Геннадий, какво правиш? Ама аз танквам кулата, аз си мисля, че вие ще биете. Ама аз дори не съм там. Аз си мислех, че ти си това. Си вие. Наде, бегай оттам. Тя зон. Ма ти си... Наде, бегай, Тарика оставя тази е да с умре. един дет. Ево, Аре, взими се. само Nexus. Добре. Така играят момичетата в България. Аз си е с отбор на момичета, искам да видя. Добре, ти какво очакваш от мене, като аз съм играла сигурно супер малкото време? Ама- Ти си като... Това ти казвам, в смисъл, че вие добре играете, аз не казвам нищо. Аз намеквам, че играете добре, разбираш. Вижте, вие ги смазате 1 в 4 без танк. Ето няма кули. Това обяснява всичко. И това преди си това ниски. беше така, че... Това са и ниски левели все пак. Да не забравяме това. Има потенциал за игра. Но... Дайте квадрата да си игра. Ау, Този утотаж. благодаря ти. Мислих да и го кесна, но не стана. Гъга. Добре, GG. Еми, благодаря, че гледахте клипа. Ако искате да се сабскрибнете, дайте палче нагоре, харесате страницата. И това е Арам с мен и две момичета. Да, две О, момичета. нещо нямаме имета. Не, добре, няма значение, знам ви името, така че... Да, моето беше Ивана, между другото. Нещо другото. Сам е тровът, нищо не е като тровът. Не обръщам внимание. Игнор. Така, благодаря, че гледахте. Но отново сабскрибнете се, ако искате, палче нагоре. Така, до следващия епизод.